Тук що внасяме два сигнала в РИК. Български съюз Добруджа е регистриран от ЦИК като независим наблюдател. Имаме широка мрежа от доброволци. Първият сигнал става въпрос за купуване на гласове в Ромската махала. Има конкретни имена — Карата, Кмета и Чернев, които се движат с джип BMW X6 с номера 1818. Всъщност те какво са направили? Те предлагат пари. За какви суми става дума? Повече не знам. Това е, което мога. А сигнала на вас кой ви го предостави? От наш доброволец. Да. И сега ще подадете тези сигнали? Ще подам тези сигнали в РИК. Надявам се, че ще вземат отношение. Пък всъщност информацията е достатъчна, за да се издирят тия хора и да се разбере в детайли за какво става въпрос. А някакви лични наблюдения по време на вашия престой там? Лични наблюдения не. Единственото, което то е маловажно така, но большинството от членовете на секционните комисии, баджовете им са скрити под якитата и това затруднява комуникацията, но не е някакво нарушение или грешка, не е нещо фатално. Просто прави впечатление, че е масова практика това.